тя силата на студията поставя. Не уреди къде отиваш. Едно ти прави на първо, на второ, гледайте, тия на 1,30. Няма къде, просто няма къде да пъна с такова. Търпи, работи си. Карана ли е на божурище да Не, никога. Никога, когато не е изкарал на... Аз се карам нормално, като всяка друга класа. Някой, ако ме ядоса с БМВ, аз си го ям. Ако няма карето да шракат, няма да се обажда нищо. Така леко се карам. Няма смисъл. Тя няма да си тръгва колата, тя няма да мисля. Ще става. Какво да ги практира? Да. Няма смисъл. Общо взето, приятно да ти е жив. Напълно. Той, ако не е жив, аз всеки да го става, ще да го отворям, че... Видях, че главата не сменява на някога. Главата си е 95-та година.